Господин Рачев, драматична загуба. Коментара ви за мача първо. Ами, какво ви кажа? Разочарован съм много. Поредна загуба, това вече натежа много на всички. И то се вижда днеска в мача, че има огромно психическо напрежение. Борим се, трудим се, но допускаме толкова елементарни грешки в защита, че не е нормално. Това ли натежа грешките в защита, защото второто по време, видимо, в началото по море се върна в мача, имаш, показаха дух в първите минути, изравнихте? Да, но ние с първата атака получаваме гол. Първия корнер, втори гол. Това не е нормално за един отбор, който търси победата и който иска да победи. Трябва да бъдем концентрирани на 100% пред целия мач. И това оказа голямо влияние на мача. Въпреки, че се върнахме в мача, изравнихме и видяхте доспа за тях, отбелязаха, доспа за нас не можахме да забележим. Какво попречи след 2 на 2 да завършите обрата, който бяхте започнали? Еми да, не точно това искахме, но доспата, която направихме в тяхна полза, обърна мача.